Yes. Zach. Why? You're making right now a movie or no? Here is our assistant hot chicken, and here is. How did you zoom? You don't have zoom? What zoom? Yes. You don't have zoom. The zoom doesn't work in the camera mode. In movie camera, yes. Кое бе? Зума не работи, когато правиш муви. На канала би трябва да работи. На канала работи, но на този букук не работи. Те не почва, те не старите канал не работи. Ето го, нашия асистент менеджер. В момента слагаме американско сирене. Нека да започнем от начало. Вие сте с кулинарното предаване на Борис Палханов. Гнусно. Добре дошли в комфортната обстановка. Ето е нашата публика. Ето, поздравете Марийка, Григори, ето Спиридон. Да, не може да затворим рапъра след нас. Дали с тази снимка може да затворим рапъра? Но всъщност ако дойде... Всъщност ако затвориме, няма да имаме пачка на края на лято. Верно е. Боби не мога да прави по $2000 на седмица. Той покурви за по $38, няма значение. Алмейда не е курва. Алмейда. С нея имаме сериозна връзка. И Вики не е курва просто. Не бе, аз говорим за моята Вики, няма значение. Кой е това? Аз ще сложа. Ще е малко. Аз ще сложа. Нашия асистент менеджер. Това е нашия асистент менеджер. Това е рекорд за 5 секунди. Вкарва ей тия рапъри, които са... Виждате ли колко е бърз? Ред от 5. Ред от 5. Дип. The first dip. О боже, той ще надмине. Още 5 секунди надмина олимпийския зимен рекорд. Ето, съгласота. Продължава. Той е напред от другите участници. Гащите ще му паднат. Гащите ще му паднат, но той продължава. Бори се за $1000. Данъци, не за друго. Ето, слага ги. Остават 2, 3, 4, 5. Новия победител в Rapper World Tournament! Бобик Палганов! Give it up for Бобик Палганов! How can you stop that shit? How do you stop that shit?